Здрасти, Но какво означава това? Какво правите тук? Знам да чистим, бе. Ма какво ще чисти? Моля ви се, напуснете стаята. Охрана! Ало, охраната! Чакай, бате. Охраната още на вратата. Нека... Боже, Аз Господи! сега обявата за работа, не сте пуснали, бате. Моля ви се, махни се от тук, защото Хейц трябва да ми затвори фирмата. Абе, се опитаме сега, бе, бате. Ще обиждаме. Моля ви, Аз идвам на работа, бе, бате. Каква работа? Но. нуждаем се от секретарки, не от чистачки, такива като... Абе, бате, аз секретарка мога да ви стана, бе, толкова. Каква секретарка? Вие не можете да пишете секретар. Моля ви се, напуснете и не ми губете времето. Не ми викай, бе. Малук. Договора е, хайде. Какъв договор? Ти не можеш да пишеш. Седни, не ма прекъсвай. Име. Айше. Презиме. И презиме си само Айше. Кажи фамилия. Фамилия? Как се правописа? Сега, неудобни въпроси. Добре, запиши ми. Ето тук нещо, сега ще диктуваме. Така. Чакай, бе, бате. Айде. До тук само 4 грешки. Да запишем и втората дума. Господи, как можа да ми се Бате, не ми губи времето. Пиши! Ти губиш моето време. Айде, Пиши! Та ще ме пърка. Как вони, как вони. Бате. Добре, става. Айде, достатъчно. Ще те наемем на работа. Сега моля се, напусни кабинета. Чакай, каза, бате, за моя сан. Какво за твоя сан? Моя сан, той ме тъпне, не може да ви стане също. Ма не се съмнявам в такива, като вас голяма работа ще стане. Не Няма. бате, Хайде, не си, сега бате, да пусни. не Не, като косвай. Няма да... Уволнен си. Чух, че си търсил секретарки в душата.